Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате второто включване на телевизия Щерев ТВ по повод провеждането на местни избори 2015. Изборният ден към настоящия момент в трите общини Карлово, Сопот и Хисаря протича нормално. Най-много струпване на гласоподаватели в следобедните часове имаше пред секцията в село Анево. В средно общообразователно училище Христо Проданов в Карлово се наложи да спре за половин час работа секция номер 4 поради груба грешка на председателя на секционната избирателна комисия Ивайло Пръмов и невнимание на членовете на комисията. При гласуването са били разменени списъците за национален референдум с тези за местни избори. Тълпи от роми, извозвани с бусове, бяха засечени и в следобедните часове пред професионална гимназия братя Евлогий и Христо Георгиеви в Карлово. Както ви съобщихме, по-рано днес избиратели от ромски произход бяха засечени да се извозват с бусове и коли и пред основно училище Райно Попович в Карлово. Вижте следващия репортаж подробностите. Пред професионална гимназия братя Евлогий и Христо Георгиеви в Карлово бе засечен червен бус, в който се качват организирано гласоподаватели от ромски произход. Освен това, към 14 часа и 36 минути след обед спря работа секция номер 4 в село Христо Проданов в Карлово, тъй като председателят на секционната избирателна комисия там Ивайло Пръмов и останалите членове са допуснали груба грешка на изборния кодекс, като са разменили избирателните списъци за кметови общински съветници с тези за националния референдум. С повече информация по случая Пепа Шуплева, член на Общинската избирателна комисия в Карлово. Хората, които са в списъка за национален референдум, нямат право да гласуват за местния вод. Това наложи, след като установихме грубото нарушение, Общинската избирателна комисия, 4 членове, председателя Станко Маринов, аз, Владимир Колев, Маргарита Георгиева Рогачева, направихме проверка в секцията. Оказа се, че отговаря на истината. И спряхме временно провеждането на гласуване, като направихме констативен протокол номер 7 с днешна дата и установихме, че до 14.36 в секционната избирателна комисия са гласували по данни на тях, както следва. За кмет на община Карлово и за общински съветници 225 гласоподаватели. За национален референдум 175. Трябва да кажа, че не всички, които гласуват за местните избори, гласуват и за национален референдум. Присъстващите членове на Общинската избирателна комисия констатираха нарушението и за да се откоригира това, постановихме. Първо, временно работата на СИК е спряна. Отбелязваме в списъка с националния референдум тези, които са гласували, с всеки гласувал само там, на среща МАИ, защото той фактически е даден вод за местни избори. И обратно, списъка за местни избори, където де-факто са давали вод за национален референдум, написахме съответно на ръб. Тоест, оправихме фактическата грешка, приброихме колко са. По-моему, комисията ще си вземе сама решение, но засичайки кочаните с бюлетини за кмет на община Карлово и тези за общински съветници, се оказа, че точно 125 бюлетина са разходвани, колкото са и по списък, което ме така почти съм убедена, без да мога да бъда на 100%, че разлика във вота няма да имат, просто имат късмет секционната избирателна комисия за това, но независимо от всичко, ние ги задължихме да се съставят протокол. Взехме решение за смяна на председателя на секционната комисия. Беше определен нов председател, който да продължи работата и гласуването продължи в 15 часа. При вече приключване на изборния ден, при подготовката там и приключване с броенето, с протоколите, ще се види наистина дали на секционната избирателна комисия ще се засекат съответните контролни данни. Искрено се надявам това да стане. Мястото на Ивайло Пръмов като председател на секционната избирателна комисия бе заменено с Веселин Богданов.
До този момент в Общинската избирателна комисия в Карлово са постъпили 11 жалби. Установени са няколко нарушения. Че липсва табела с номер на секция номер 8 в Карлово. В близост до секциите 29 и 30 пък са били поставени агитационни материали. Съвместно с РПУ Карлово Общинската избирателна комисия установиха, че председателя на секция номер 4 в училище Христо Проданов и Ивайло Пръмов е засечен с 0,22 промила алкохол в кръвта. В секция номер 40 в Бегунци е бил заменен член на секционна избирателна комисия, защото това е била съпругата на кандидат за кмет на селото. В секция номер 65 в Столетово са членували в секционна избирателна комисия майка и дъщеря, Мария Янкова е била сменена. Към 17 часа избирателната активност в община Карло за местния вод е 50,16%, за националния референдум 35,41%. В община Сопот за местния вод 45,68%, за национален референдум 36,23%, в община Хисаря за местен вод 44,73%, за национален референдум 29,6%. Изборният ден трябва да приключи нормално в 19 часа. Ако има избиратели пред секциите с решение на ЦИК, той може да бъде удължен не повече от 1 час, т.е. до 20 часа. Ние продължаваме да следим как протичат изборите и в трите общини Карлово, Сопот и Хисаря. Очаквайте следващото ни включване след 20 часа. Пожелавам ви приятна вечер!